Зелената сделка и амбициите на европейската стратегия от фермата до трапезата поставят редица предизвикателства пред земеделците. Намаляване употребата на препаратите за растителна защита и торовете, развитие на биоземеделието, устойчивото производство на чисти храни. За постигане на тези цели е необходим зелен преход, в който земеделците ще трябва да заменят традиционните методи за хранене на растенията с алтернативни, като в същото време подобряват почвеното плодородие. За радост, компаниите за производство на торове работят активно в тази посока и резултатът е, че в България вече има такъв иновативен продукт. Булнова е течен микробиален тор на испанската компания ProBelte, който беше представен на семинар, организиран от вносителя на продукта, фирма Амитица. Преди няколко месеца в Америка, където е меката на царевицата, беше награден с награда за световна иновация, като продукт, който е алтернативата на поскъпващите и изчезващи торове, които са като емония селитра, като НПК. Компанията ProBelte се занимава с разработването на биотехнологични решения за земеделието. Нашата специалност са микроорганизмите, които са с полезно действие към растенията. Булнова съдържа две бактерии, изолирани и патентовани от ProBelte. Първата е азотфиксираща бактерия, която влиза в синергия с втората бактерия, която минерализира фосфора в почвата. Тези две бактерии образуват микробиом, който позволява задържане на повече вода около корените. С продукта Булнова представяме нов усъвършенстван начин на хранене на растенията. Микробиалният тор позволява на земеделците да намалят употребата на химически торове, като в същото време да запазят високите добиви. Продуктът увеличава ефективността на минералните торове, които са приложени заедно с него. С Булнова, освен че се спестяват пари за скъпите минерални торове, се опазва околната среда. Подобрява се почвеното плодородие и почвената структура. Това е новото виждане, което е истината, нали, което ние не сме познавали. Всъщност, до сега ние сме внасяли торове, за да храним растението. А сега внасяме тези бактерии, които остават в почвата, които се размножават и които ще произвеждат за нас необходимите, в случая, азот, фосфор, дори се освобождава и калия. Така че тук вкарваме в действие природата. Смятам, че този продукт ще се наложи на българския пазар, защото е директна алтернатива на стандартните НПК-та, покрива най-високите изисквания към нитратните и фосфорните директиви, с повишаването цената на НПК-тата, на азотните торове, го прави също така много добро ценово позициониран. Всичките предимства, които дават новите микробиологични торове като Булнова, това са структурина на почвата, запазване на същите добиви, отговаряне на изискванията за по-чиста храна към самите консуматори и не на последно място е наистина грижата към природата и околната среда.